Днес едни хора си говореха за море. Днес едни хора си бяха говорили за морето. Днес едни хора бяха си говорили за морето. И жената се оплакала, защото е боляло много главата и кръста и не можала да си почине. И заради кръвното на морето. И предпочели да отидат на басейн това лято, но да видим как ще бъдат резултатите за басейна това лято. За морето на Слънчев бряг вече сме ви казали, че там е зле. Те няма да ходят на море и без това, но за басейн да видим как ще бъде. За планината не се знае дали ще. Планината не са много говорили. Да сигурно, че за басейна ще има логики, ще ви кажем какво ще бъде и в баня навсякъде, в Радомир, в Дубница и така нататък. И навсякъде, защото не се знае къде ще го. Градския, в аквапарк, в Рударци, в Сапарева баня, в Банкя, навсякъде ще ви кажем. И в София също. Не, в София няма да се ходи, но ще кажа за Панчарево и Хендрик Форд. Не, то ще бъде затворка. За какво друго имаше новини, хора иска да ви кажа. Това ще го изпратим в екипа на BTV. Това ще го изпратим в екипа на BTV, на BTV или новини на канал 3 и на БНТ 1. И какво исках друго да ви кажа? На градска ще правим на Радомир проверки, на много на аквапарк, на Сапарева баня, на Рударци, на Банкя, на много ще правим и така нататък. Да, много басейни ще правим ние проверки, ние хората, да. Но то са малко басейните, само Сапарева баня, за други не се сещам. Да, така. За Рударци знам какво положението, там е ужасно. Да, си няма нищо да бъде. Но с Сапарева баня почти задължително ще трябва. Да, един човек, който имаше тук току-що сега, ето пред BTV камерата, виждате зле, не на себе си. Не на себе си, ето се оплаква и исках да ви кажа, в което BTV, канал 3, нова и БНТ 1. Чул съм, добре, ще трябва да пие няколко лекарства и той ще трябва да намали хлеба. Ето, чухте пред BTV камерата и така. И ще ви разкажем още. Дали ще се оправи за сега напълно, никой не знае това, но със сигурност ще има някакъв ефект. Това е за BTV от мен новините. За BTV новините спокойна вечер. Така, вие какво ще кажете за басейните? Така. Вие какво искате да кажете? Къде сте, госпожо, така? Вие какво? Така. Ако иска да поживееш, ще ядеш по-много. Така, вие какво ще кажете от BTV новини? Така. Искам питам. Вие какво ще кажете от BTV новините? Аз ще кажа, че басейните са много хубави, но ще трябва да има проверки. Хора ще ходят, хора няма да ходят и ще видим какво ще бъде положението. Още не се знае явно и ще проверим за сега и за човека, ето ви видите следващия репортаж.